Издадена в Лондон през септември 1885 г. в огромен за времето си тираж книгата Българите такива каквито са, показва политиката на една империя по онова време и отразява изцяло негативен образ на българите, както и многократно акцентиране на всевъзможни техни отрицателни качества. Като типичен пример за поднасяне на фалшиви новини, книгата показва реакцията в някои консервативни среди на Великобритания. От извършената в Пловдив на 6 септември 1885 г. революционна акция – Съединението на княжество България и източна Румелия. А каква е тя, разберете в българите такива каквито са.